скъпите мили приятели! Включвам се изключително късно, за което съжалявам. Часът сега в момента е около 1:30. Бях на училище и сега съм пред Парадайз, защото искам да ви покажа как са украсили тук и да се разходя. Самото влизане, коледният дух ни посреща. Еха, тук и ухичките са в изобилие. Мили приятели, мисля, че се приближаваме към най-голямата елхапа в този мол, която според мен със своите светени и красота се завладява. Ето я и нея. Вижте колко е голяма. Вау! Звездата на върха е просто страхотна. Вижте какви украшения има. Тук са прекрасни. И лампичките светят, ей хубаво. Еха, вижте тази висока как блести. И тук има вратичка. Според мен... О, не, това е тунелче. Вижте какво вълшебно тунелче има тук. О, забравих да ви покажа моите коледни обички. На тях пише весели празници. Напишете долу в коментарите дали ви харесват. Оле-ле, каква прекрасна е сърдийка за коледни висулки и украшения. Вижте, от красиви по-красиви са. О, вау, тези приличат на феички. О, тази е толкова сладка. Има и коледни чорапчета. Вижте го този снежен човек, какъв е хубав. Здравей, жабчо! Това за мен ли е? Има най-различни преспотиенца, свещници, висулки, играчки. Вижте тази коледна звезда, каква е хубава. Здравей! Сега ще се кача на горният етаж, за да хапна нещо и да посетя книжарница Сиела, за да ви покажа някои книги и поредици, които могат да са много подходящи за подарък. Еха, тези картини са толкова красиви. Тази картина позната ли ви е? Напишете долу в коментарите според вас кой е художника й. Има още. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in, jingle bell time. Dancing and prancing. Това ще бъде прекрасен подарък за някоя тинейджърка. Книгата, която чета в момента, се казва Крадецът на книги и е изключително интересна, но я препоръчвам за по-големите. Също така няма как да сгрешите с някой албум или филм. А за момчетата няма как да сгрешите, ако им купите някоя видеоигра. Прибрах се и се преоблякох. Написах си домашните и даже имах време да подремна. Този сън ми беше много необходим, тъй като няколко дена подред не можах да се наспя и бях доста изморена, но всичко е наред, тъй като вече съм презаредена и съм готова за нови приключения през следващия ден. Включвам се, за да приключа този влог. Пращам ви много целувки и се извинявам, че това видео беше толкова кратичко, но наистина не можах да снимам. Надявам се утрешният ден да бъде изпълнен с много действия, които да успея да заснема. Лека нощ и до нови срещи!